Скоро слушах по Националното радио от адвокат Веска Волева. Отдавна не бях чувал човек по темата за банковите делавери и банковите дела да говори по този начин. И именно това е причината сега да я покаря тук. И именно, признавам си, отдавна не ми е било толкова страх, че ако не ни вкарат затвор, поне ще ни скъсат от глоби, госпожо Волева, защото знам добре, те приеха разни закони, а нещо кажеш срещу банката, застрашаваш банковата стабилност, осъждането ти е в кърпа възън и така нататък и така нататък. Така до, че... до следващия фалит на банка. Да. Няма страшно. Няма страшно? Няма страшно, опитаха се. Доста напъни имаше в това отношение. Няма страшно, трябва да се говори. Вие, журналистите, как се страхувате така? Значи, единствено говоренето е това, което ще извади наяве истината. Няма друго. Говорен. Ако ще, даже с риск. Аз мисля, че риск няма. Има едно плашене и в другите телевизии, това, което ми се е случвало, нали? Не знам във вашата телевизия как е, но просто те плащат рекламите. Я кажете, какво стана, ако след едно ваше интервю в БТВ? С нашите пари. Значи аз не искам да я споменявам, защото аз съм с добри чувства към журналистите, обаче им спряха рекламите. И те се нали, притесниха от това нещо, повече не ме и поканиха. Нали, и така се замъглява истината. Закона, тези текстове, които вещаеха страхотни глоби, освен това, тези текстове не се плашете. Те не вещаят глоби за това, че ти ще кажеш истината. Те са евентуално, когато ги има, защото сега ги няма, нали, отменен е този текст, това е само когато умишлено ти искаш да фалираш банка и създаваш слухове, разпространяваш слухове, които са неверни. Сега може по линия на общото законодателство, ако ти нещо си излъгал. Защо? Аз не съм излъгала никога за нищо. А ако вие нямате тук банка, която да ви рекламира и съответно да ви захранва с пари и истината да не може да я чуете, можем спокойно да кажем всичко. Значи, сега, слава Богу, че тук имаме свободата да казваме истината и да не... Аз така живея с, може би, с малко измамното усещане, че поне до сега не съм злоупотребявал с истината и затова съм ви поканил тук, защото аз се чудя как така половината, може би, италиански банки са пред фалит. Deutsche Bank в щатите я съдят за гати милиарди далавери. Сумати банки са в Европа застрашени. Ги контролират? Защото ги контролират. При нас контрол няма. Никакъв. Не само няма никакъв контрол, а има пълна безнаказаност. Пълна безнаказаност да крадеш и да грабиш. И тези елейни слова тук, дето някои банкери разпространяват, колко са били банките, па как стрес тестовете, па как така, па и, как... И шефа на Централната банка Радев и господин вечно му такова, Бойко Борисов, каза всичко мина идеално, банките всичко са идеално. Всичко това са глупости и аз ще ви кажа защо. И аз съм написала един материал за това нещо, който го изнесох пред Съюза на икономистите, готова съм да го публикувам насякъде. Значи, стрес тестовете, защо минаха така? Защото нашите банки са над закона, над съда. Обяснявам технологията. Банката казва, ти, преди това, нали, тя вместо ти намали лихвата, защото знаете, че лихвите са паднали. В световен мащаб лихвите са паднали. А и при нас? Така. Не, паднали са индексите. Индексите, които определят лихвите. Така. Това означава, че лихвите трябва да паднат и в България. Само, че вместо да падат, те се вдигат. Хората, които са получили кредити, стават все по-зле, все по-неплатежоспособни. Те са си направили сметката при друга ситуация и не могат да плащат не това, което са се договорили, а това, което им искат в повече. Да не говорим, че Пощенска банка, която дава швейцарски франкове, там нещата са драматични. Нали? И той не може, човека не може да плаща това, което му искат в повече. И тогава... Ама за да сме коректни, все пак нали, швейцарския франк си увеличи курса и той, който му е кредита в швейцарски франкове, пък съвсем загинал. Не, значи неща, лъжата там е много по-грандиозна. Никога банките не са давали швейцарски франкове. Никога. Това е само работа на Калем. Няма швейцарски франкове. Даже няма сумата в швейцарски франкове. Казват, давам ти 150 хиляди евро, равностойност на швейцарски франкове. Швейцарски франкове няма. Ага. Не са дадени, човека не е получил. Банката не се е лишила от швейцарски франкове. Тя е дала евро.
или да кажем друга валута, обикновено евро или български левове. И какво става? Тя уж вкарва тия пари в някаква блокирана сметка, така пише блокирана, т.е. клиента няма допир до нея. Не може. От блокираната сметка тя превалутира по курс, който е изгоден на банката, ти плащаш това превалутиране, нали? И след това плащаш лихвата върху швейцарски франкове, незнайно какво количество, защото си получил евро. И започваш не само да купуваш швейцарски франкове, защото така са ти написали. Защо са го написали? Защото българина, обикновения човек, бидейки потребител, той не разбира от тази материя. И това е заложено в закона, това е заложено в европейски директиви, че той не разбира и не следва да го лъжат. Отчетоха над милиард печалба на банките. Сега ще ви кажа защо ще отчитат този милиард. Защото аз имам договор с Société Générale, нали, на клиенти в България, 17% лихва. Във Франция Société Générale 2,5%. И че клиента ви що не прави във Франция договор тогава? Ама не, това са два различни случая. Така. Във Франция дават за толкова такава лихва, България дават толкова лихва. Така, това го правят абсолютно всички банки. Така. И аз, къде, освен това, искам да ви кажа, че банките всички са приравнени по нашия закон. Цялата вина, цялата история по отношение на банките е в парламента. Тя не е никъде на друго място. Тя е в парламента с това законодателство, което даде възможност на банките да не отиват в съда да им решава спора, а те да го решат на един лист А4. И съда е в позицията на една секретарка единствено, когато поднесат този лист А4, наречен извлечение от сметка, където няма го никъде в закона това нещо, и съда казва, да, длъжника да плати, веднага отива при съдия изпълнител, длъжника не разбира, той не знае. Е, са тук една от вашите служителки, такъв проблем имаш. Той получава чак от съдия изпълнителя уведомление, покана да плати. Той, когато отива при други колеги, ако не се занимават с това нещо, ще кажат, ами, щом си отишъл при съдия изпълнител? Защото е сбъркано всичко нарочно. Всичко е сбъркано нарочно, за да не се разбере. И фактически съда няма абсолютно никаква роля. Никаква. Освен при това производство, което е едностранно. Значи, аз съм банката и ви съда, ама вие не знаете. Вие не разбирате. Аз съда нито е длъжен, нито банката. Никой не е длъжен да му казва това. Не. Никой не е длъжен. Това е изпълнителна лист, директно отива при съдия изпълнителя. И почва да му продават имуществото. Имотите на безценица. Къде ги продават обаче? Продават ги на свои дъщерни фирми. Значи, Пощенска банка има 10-15 такива. ДСК, банката на народа също. Това са тези, които плашат хората също, които ги притискат. И знаете ли какво става? Купат му активите и след това им ги дават под наем. Така. Или ги продадат. Всичко това нещо изнася в чужбина. Цесии правят. Аз имам при мене цесии по 100 милиона. 100 милиона евро. До това съм се добрала, нали? Че цедират всичките вземания банката на собствената си фирма. Къде ще хванеш ти края? Кой ще направи анализ на това нещо? Защото банките... Демек, иска да кажете, банката прибира някакви активи на стойност 100 милиона и ги прехвърля, защото няма право, ма ще да ги задържа. И ги прехвърля. Там как ги водиш, счетоводно и така нататък, Bulgarian Retail Services се казва, примерно една от фирмите. И да кажем, вие отивате, почват да ви притискат с по-високи вноски, с купуване на швейцарски франкове, които не сте купили. Говоря за Пощенска, другите имат други механизми. Нали? Вие отивате и казвате, аз не мога да плащам повече. А, добре, ние ще направим едно споразумение сега веднага същите хора, същия офис, същото нещо. Те сядат, подписват договора, хората не разбират. Това е най-важното. Това е разковничето. Това са днешните пирамиди. И какво става? Идвате при нас и аз гледам. Той не е изключил договор с банката, допълнително споразумение. Той го е изключил с Bulgarian Retail Services. С фирмата на банката. Само, че тези банки, те са приравнени по права на държавата, на общините. Значи да може да ти вземе всичко. Обаче задължения няма. Декларации няма. Конфликт на интереси няма. Нищо за тях няма. Разбирате ли? Кажете ми, кой парламент може да направи такова законодателство да унищожи народа си? Или ниско, изключително ниско ниво, което е така.
И аз съм го написала в провала на съдебната система. Два вида депутати имаме. Изключително ниско ниво, които не разбират за какво става просто. И вечни депутати, които така са се обвързали, аз от моята работа просто разбирам кой къде се обвързал и къде лобира. И как лобира. И не можеш да пробиеш. Айде кажете ми, не върват ли куфърчета? При това положение. Няма процес съдебен, в който банката да каже, ти ми дължиш тия пари, я ми ги дай. Тогава страната казва, не ти ги дължа, защото еди какво си. Няма такъв процес състезателен. Няма. И когато са ти продали всичко, значи ние имаме случай, продали им всичко с 4 деца, отиват в чужбина, те нямат пари да се защитават, нямат нищо. Те са прави, но те, сега ние също не работим без пари. И те не могат да си платят нищо. И заминават за чужбина. Знаете ли колко хора на мен от чужбина ми се обаждат, само заради банките напуснали България. Останали без жилища, без нищо. Преди година, някъде година и нещо, казахте, че Цветан Василев ще бъде убит. Държите ли още на това? Да, държа още на това, защото още според мен възела не се е развързал. Там възела не се е развързал. Както виждате, задържа се в една неяснота. Нашите хора задържат тук в една неяснота. Той се крие някъде, дава интервюта от някакви офиси и така нататък, неразбрани. Вие някъде сте видяли нещо, един сериозен разпит, хора, които са свързани с него по някакъв начин, нали, да са казали това, което ще се каже пред прокуратура. Не това, което ще се каже пред средствата за масова информация. Там имаме неразвързан възел. Две интервюта съм правил с него. Последното беше за пръв път показа и документи как са го изрекетирали хора на Бойко Борисов за 40 милиона, за 50 милиона. Ама другите банки също са рекетирани. Те ходят с куфърчетата, дават съответно на... Значи, нали знаете, че във всяка партия 5 човека ръководят. Не ръководи Бацали, който ни представлява като интелект тук в България. 5 човека. То не е нужно да носиш на всичките. Защото, примерно, ние направихме цяла организация това да се промени. Хиляди пъти занимавахме парламента с хора отвътре. Значи, реши се, веднага се намесат зад кулисните сили и всичко мине и замине и край. Сега пак говорят за някаква промяна на Гражданско-процесуалния кодекс. Абе, отговорете! Обществеността се вълнува. Има инициативни комитети създадени. Говори се непрекъснато за това. Сега верно, те напрягат пружината и не може по други средства за масова информация. Айде, тук таме някъде се пробива. Нали? Но това... Шилов торба не стои. Рано или късно това нещо ще излезе. Сега, какво говори сега новия кънтри менеджер за България на купувача от Белгия на две банки в България. Нали? Зад нас стои Европейската централна банка. Абе, вие нямате европейска регулация и не я искате, тая европейска регулация. Другото са само думи и прах в очите. Не я искат тая европейска регулация. Защото иначе тогава ще трябва да се съобразяват с индексите и с всичко, което е в Европа. А те казват, само секунда, има едно базов лихвен процент и вътре всичко. Иди разбери какво има вътре в този базов лихвен процент и само го надуват. Завършваме само да кажете с едно изречение. Коле Парамов, скоро го чух. Ако бяхме влезли в еврозоната, до сега не знам колко десетки милиарди сме щели да си спестим от... Аз съм за това да влеземе в еврозоната. И винаги съм била. Значи, големите фирми, октоподи, хитреци, вие... Един елементарен пример ще ви дам. Значи, в горивата какви заплати получават хората? Български. Български. И насякъде всичко, за което се говори, че има, нали, международни цени. Къде отива тая разлика между европейската заплата и българската? Отива пак в големите олигарси. Значи ние, според мене, трябва да влеземе в еврото. Ясно. Окей.